Чакам това голямо чакане. Виж как хубаво ще оцениш. Това е на грузданка салата. Дайде, точно питаме какво е. Дошли на нашето предколедно парти. Искам да ви кажа, тази учебна година 2008-2009 малко трудно тръгна, имахме много проблеми, но искам да ви поздравя всичките за усилията, които сте положили, за да тръгне нашия кораб добре и ето, че сме стигнали и до края на 2008 година, за което искам да благодаря всеки един от вас, както и ръководството, което ни помагаше през цялото време. Искам да ви кажа честита Коледа и на здраве, на български. И понеже сме департамент по чуждо езиково обучение, нека да кажем на всички езици, които говорим тук, на здраве и честита Коледа. Саша каза на украински, пък никой не я уважи да учуе. Саша, кажи още ли? Мен призвам вас. Ну, Витя, на польски. На немски? Кой ще каже на немски? О, Гера поне спаси положение. Вера, освен ти на френски друг? Ето е Мариана до тебе. Извинявам се. Хубава работа. Кой от вас? Кой от вас? На два гласа. На немски? На два гласа. Може ли на френски? Ние можем на всички. Аз съм Гошо хубавеца, вечния ерген. На Балкански полуостров няма друг като мен. Влюбени са в мене всички женички и момички. Влазе човеко като мен. Пара, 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 дым съм на своем веку. Красавица и куку, счастливому клинку. Пока, пока, покачивая перьями на шляпах, судьбе не разшепнем мерси боку. Ние се отнесахме много съвестно към задачата да участваме с художествено-творческа програма. Но вижте какво сега, колеги, просто не всеки му е дадено така таланта на изпълнител. Сега, що се отнася до професионалните ни задължения, моите колеги всички са работни пчелички. Работим на много места. Работим в медицинския, работим в фона, работим в ректората, работим в колежа, където не изпратят, ние сме навсякъде. Ние сме на всеки метър, да. Дори трябва да ви кажа, с професионална гордост и с естетическа наслада, показвам това, да. Ние дори превеждахме, нашите представители Иван и Евето превеждаха на министъра на газа на Египет. Ма нека всички да кажат, всички присъстващи тук да кажат колко великолепно се представиха. За моя лична гордост. Браво!
Но да се върнем на въпроса с шоуто. Мога да ви кажа от личен опит, като човек, който дълги години му забраняваха да пее дори в банята, че и да си слушател и зрител пак не е лесно. Никак. Даже много трудно. Даже е много трудно да го правиш качествено, нали? Да. Така е. Затова ние решихме да се възползваме от това, че Коледата е момент, в който се дават подаръци. И ние решихме също да участваме с една малка томбола, но понеже знаете, че живота е несправедлив, нали? Той е жесток и коварен, затова ще оставим всичко в ръцете на съдбата. Нашия cutting edge, нашия авангард, Евито ще раздаде тук. Тя не знае, но ето вижте как веднага. Значи всеки ще тегли по едно билет. Там по шесения. Тук сме първи. Все от нас. Ние трябва да бъдем по Така. Ето тук също има така билетчета. Нали? Така.